Вероятно знаете, че Киноарена Делукс вече отвори врати в България Мол. Знаете ли обаче, че това, което предлага комплексът, е едно ново, уникално преживяване? 7 зали, 1000 места, ултралуксозна вип зала. И това далеч не е всичко. Намираме се в България Мол и в Киноарена Делукс, което е най-новото кино от веригата Киноарена. Ние се гордеем с това наше кино, тъй като то е най-луксозното, което сме правили до момента. Разполага с 7 зали, с 1000 места, като всички зали са оборудвани с дигитална технология. Всички зали могат да пускат филми, които са Real D 3D. Технологията е много по-ярка, много по-модерна, показва много повече цветове. Всички очила са специални. Те могат да се ползват няколко пъти, купуват се отделно от билета. Човек може, дори ако иска, да се изфука пред приятелите си с тях. Друга технология, с която разполага Киноарена Делукс, и тя е единствената в България, това е Dolby Atmos. Това е звукова система, която представлява 360 градуса звукова картина. Ако може да си го представите, разбира се това. Това означава, че филма може да бъде чут. Не само видян и преживян, той може да бъде чут. Нека видим какво мислят хората за уникалните картини и звук в новото кино Арена Делукс. По-удобно е, по-хубава картина, по-хубав звук, по-добро усещане като цяло за филма. Ще дойдете ли пак? Да, вече за втори път. Много беше удобно, много хубав звук, страхотно. И дизайна също е много добър, местата са много удобни, въобще и двете. Според мен лично картината и звука е по-важна и това повече ме впечатли. Дизайна на залата е хубав, защото са отделени местата. И Софи беше много щастлива да гледа филм. Ще дойдеш ли пак? Да. Какво гледа сега? Хензел и Гретел. Хареса ли ти? Да. В Европа са 15 кината, които разполагат с Dolby Atmos система. Ние сме оборудвани с трите най-модерни и най-нови всъщност технологии. Това са Real D 3D, Dolby Atmos, за която вече говорихме, и HFR. HFR всъщност е технология, която е съкратена от High Frame Rate. Това е картина, която показва не 24 кадъра в секунда, с които ние сме свикнали, а всъщност 48 или 60. Това е ново преживяване всъщност. Нещо по-различно от това, което сме давали до момента на зрителите си, а Киноарена винаги се е старало да показва най-доброто и да дава най-доброто на своята аудитория. Друго, което е ново, нашата ултра VIP зала. В общи линии креслата са много по-удобни, много по-големи, с много повече пространство за краката. Нещо, което е характерно принципно за веригата Киноарена и за начина, по който построяваме амфитеатрално пространството, където се намират самите седалки, тъй като има принципно място, където може човек да си опъне спокойно краката. Имат люлещ механизъм и ние обичаме да им казваме, че това са love seats, защото те са love seats всъщност. Двойките могат, когато дойдат на кино, да си вдигнат механизма, който е между две седалки и да се гушнат, ако искат. Тези седалки са във всичките зали в Арена Делукс, не само в VIP залата ни. Така че преспокойно зрителите ни могат да се чувстват каквито са всъщност истински европейци и да са в едно от най-модерните кина в Европа и в света, не само.